Здравейте! Здравейте на всички! Искаме само първо да споменем, че ни е много приятно, като ви видим в града. Наживо казваме Да. И разбираме, че наистина сме ви полезни. И да започваме с новата тема. Да. Значи новата тема е какво ядем, т.е. какво купуваме за ядене тук. Значи доста по-различно от това, което примерно сме купували в България или в Хърватия и така нататък. Аз лично много по-различно ям от как съм тук, защото е доста по-евтино някои неща, които там са примерно скъпи. Да кажем seafood, значи... Вероятно да сме разнообразили, така да кажем. Може Има по-голямо разнообразие. Да. Значи от плодовете под номер 1. Купуваме всичко. Да, това, което ние ядем, значи това са домати, краставици, салата, какво друго? Тя каза плодове и изброя зеленчуци. Няма проблем, всичко е точно. Домата е плод. Не е объркала, да сме наясно. Значи това, което ние ядем със сигурност са банани, значи ние всичките сме големи... Маймунки. Маймунки, да. Значи Злати е най-голямата маймуна вкъщи, той яде по колко банана на ден. Долу се Евгения, като се сложат брекети, аз ще говоря с тях. Ще ги питам за по-твърдите плодове, колко казах? Колко бяха на ден? Горе-долу 3 банана на ден изяждаш ти. Ако съм на работа поне 4-5. Така ли? Да. И после аз ям по един на ден със сигурност. Мен банана ми е един от любимите, между другото, плодове. Ям го, защото е лесен и нещо друго да споделя. От максимално бих казал всичките плодове като качество в Ирландия, банана вероятно е с най-доброто качество. Отиваш се купуваш мандарини, да ви кажа, знам точно специфичната марка мандарини, които са хубави, но рядко ги имат. Откъде идват? Знаеш? От Испания? Да, за Африка някъде, испанци, дали не знам, далече са, но специфична марка мандарини са. Те имат доста голямо разнообразие. Портокалите под всякаква критика. Купувате примерно манго, трябва да го чакате 1-2 седмици минимум, разбира се, зависи. Кивито също, да. И е отекчително. Да. За гроздето няма какво да ви говоря. Да. Сега като спомена гроздето, просто защото исках да спомена продуктите, значи ние сме по бананите и по гроздето. Значи Злати и аз обичаме зеленото грозде повече, т.е. жълтото или как да го нарекал, а Дова се обича тъмното. Почти горе-долу може да се каже, че на седмична база винаги купуваме банани, винаги купуваме грозде. Да. Това, което примерно ние много не обичаме ти и аз, а Дова се много обича, винаги има ябълки той. Той винаги има ябълки, аз не съм много по ябълките. Прощавайте, аз харесвам ябълките. Но като сложиш брекетите, ще разбереш. При мен аз просто не ги обичам прекалено много. Просто не съм и казала. И не съм за всеки сорт ябълки. Да, специфични има точно само едни, които харесвам, зелените, твърдичките, сочните, всичките другите са ми... Купуваме манго доста често, почти на седмична база купуваме манго и киви също, но те са само на сезон. И на сезон. Значи има сезон, когато винаги са готини, вече са зряли и хубави, но има сезон, когато не са. Но бананите, примерно, винаги са окей. Грозето почти винаги е окей. Разбираш, но специфично кивито, мангото, мандарините, цитрусовите са... зависи от сезона. Портокала, да, точно така също бих казал, трудно е с тях. За диня не бих ви препоръчал, макар че веднъж оцелихме една добра. Има хубава диня в полския магазин, която е много скъпа и само в сезона, значи летния сезон е хубава. Наистина е хубава, но само летния сезон и то доста скъпа. 10 евро мисля, че е за пъпеш аз харесвам, има един специфичен, който е хубав, но последния път като купих два, единия беше чисто зелен, другия го чаках един месец. Да. Прощайте, ама едва направо да чаках да се случи, ама ям. От зеленчуците... От зеленчуците, значи винаги купуваме домати, винаги купуваме краставици. Те купуват. Аз от доматите много се разочарова. Дори в момента и в българския магазин не са на добро качество. Пробвах наскоро, не бяха кой знае колко добри, но само там можете да намерите реално сочни, хубави домати. Ако купувате от всеки един друг магазин, считайте, че те са зелени домати с червен цвят. Да, дословно. Краставиците нямат краставици, те са вкус на краставици нямат, те са едно вода, има едни корнишончета и те пак може да ги намериш в полските магазини. Да, те са на по-добро качество. Винаги купуваме лук, естествено чесън, чушки винаги купуваме. Лук и чесън има нещо тук да допълня.
те са тукашно производство, вие те са зелен и са асортимент. На лука много ще плачеш, като го белиш, като го режеш, направо ще си поревеш. Много е силен. Много е силен, това е специфично. И нещо, което ние купуваме доста често, дома си аз, Злати не е по авокадото, ние много обичаме авокадо и доста често аз правя гуакамоле, така че авокадо горе-долу на дневна база, но и той също е на сезони, значи в Lidl да кажем, в Lidl е най-ефтин, но има сезон, когато въобще не го купуваме от Lidl, защото е ужас. Има сезони, когато и да го купиш е супер. Но пък купуваме от един индийски магазин, той е Costless. Да. Там имат хубав авокадо. Поне за сега. Но и цената, прощавайте, е малко по-различна. Цената е по-различна, да. От месото, каймата, което сме споменавали в много видеа. Да, кайма си има тук... Отделно е. Истинска кайма. Телешка отделно е. Да, ако купуваш кайма, тук не е кайма смес, т.е. предварително да е микс между два типа месо. Да. Тя си е отделната кайма. И обикновено е тяхна тук, фермерска. 100%. За свинската може би не, обаче за телешка 100% тукашни са, да. Аз мисля, че каймата почнахте да ядете, аз като дойдох, като почна да правя тези кюфтета. Да, възможно и това. Но сега също ядем кайма, но може би един път седмично, да кажем. Да. Също така и парчета, значи телешко месо за яхния. Стек, примерно, или много често или нарязани и са хубави парчета. Да. Често, значи, ние купуваме дома си, аз много обичаме скариди, което Злати не е по тях баш. Но ние ги ядем, да кажем, 3 пъти седмично. Значи, едно от най-честите ястия са ни тия скариди на различен начин. Дали ще е с ориз, дали ще е с, как се казва, макарони или нещо от сорта, но нали, доста често ги ядем. Малко си променихме ние начина на ядене с дома, защото някакви здравословни проблеми и малко и килограмчета и така нататък, докато Злати нямам проблем с това нещо. Аз пазя моята диета. Да, банановата. След това, да кажем, един път от 2 пъти седмично ядем и ти ядеш риба доста често, ние ядем доста често. Най-често е тая салмон, сьомга. Сьомга, но ядем и друг тип риба, примерно тая хек, не знам как би се превела на български, но да. Други неща, които винаги купуваме, винаги имаме вкъщи, това са ориз, винаги имаме боб, да кажем. Винаги имаме кота чиз, как се казва на български? Извара, да. Да споделя само, малки такива. Като казвам извара, не е тази типичната, която си знаем българската извара. Тяхната е някакси тя е направена, може да ядеш на лъжица, значи тя е леко посолена и е по-така. Ама и в България има хора, които си ядат изварата. Но тук се превежда извара, обаче я ви кажа, не е точно това извара, което вие знаете. По-различно. Но си го превеждат, превода е извара. Да. Нещо, което ние ядем доста често също. Аз между другото българската не я харесвам, обаче това този кота чиз тукашния, тази извара тукашната няма нищо общо с българската. Да. Какво иска да спомена? Като правим нещо, примерно дали ще е баница или хляб или нещо, каквото и да е с кисело мляко, винаги ще предпочетем да отидем до българския магазин да си вземем истинско кисело мляко, защото да е другото, йогурт, така нареченото кисело мляко, той е с друг вкус. Да, няма никаква... Ако примерно купите един, примерно грек йогурт, който е от Lidl и купите от българския магазин на кисело мляко и вземете да ядете и от двете, ще видите, че вкусът е коренно различен и консистенцията е различна. Нещо друго, което аз много съм разочарован, тук не можеш да намериш хубаво сирене. Казвам ви честно и откровенно, има хубаво сирене, обаче цената му стана толкова голяма, че аз вече не я купувам. Особено овчето, примерно преди го купувах на 1,15. На 100 грама, нали така? Да, на 100 грама, т.е. грубо казано 11 евро килограма, в момента е 25 евро килограма. То е... Буквално ви казвам, че бих ви го препоръчал да си го купите. Наистина е сирене. Това е за овчето. Кравето, което беше 6,50 беше килограма още в началото, като го намерих, направиха го 7,50. Сега вече е 12,50. Тоест, буквално е дословно 2 пъти цената. И аз като влезна, просто не искам да дам толкова пари за сирене. Но знам, че това е сирене. Тоест, но е от полския магазин, значи специфично. Не може да го намерите в
който дори и той му викат гръцко сирене, ни то не е близо даже до него. Да, макар че в българския магазин може да намериш. В българския може да се намери вкусно сирене, със сигурност. Аз винаги в българския намирам и не е чак толкова скъпо, колкото ти. За кашкавал бих ви препоръчал, да, не е толкова скъпо. Колкото в момента стана. Преди не беше скъпо, в момента сега са скъпи цените. Да. За кашкавал единствено бих ви препоръчал, защото в Lidl, примерно в Tesco, в Dunes, отново има кашкавали, но те не са тези кашкавали, които ние ги познаваме и които ние употребяваме в България. В българския магазин може да си купиш този на Маджаров, който е с червената опаковка. Гарантирам за него, той е страхотен кашкавал. За останалите не мога да кажа голяма дума, но точно за този Маджаров, червената опаковка, 100% знаеш, че е кашкавал. Нещо, което ние с Дова също доста често ядем, ти не мисля, че го ядеш, откакто не готвим заедно, е нахут. Значи аз доста обичам нахут. Ти не, че не го обичаш, окей ти е, но не ти е нещо, не знам си какво, да. И нещо друго, което тук винаги имаме в къщи е зехтин, което знам, че в България по принцип не е толкова. Имат го хората, но те леко мъничко по мъничко го използват, докато ние разбира се, цената като му е 7,58 лева на бутилката. Докато тук е колко? 2 и нещо, мисля, че на цялото. 2,99. Така че зехтин много често използвам. На салатката по-хубав. Да. И нещо, което вече споменахме в предишно видео, че ние ядем доста често. Пуканки много купуваме. Пуканки винаги имаме вкъщи. Било то за микроволнова или най-стандартните, обикновените, които можете да ги направите на котлон. Да, и нещо, което Дова си аз също напоследък купуваме, ама не винаги го имаме, не винаги, е тофу. Почнали сме малко така да експериментираме с такива някакви вегетариански, но не е често. Може би 5 пъти в месеца, да кажем, да. Хляб, не, картофи, рядко. Можем сега. За хляба бихме споменали, че ние предпочитаме да си го направим вкъщи, да си месим хляб пред това. Купуваме, макар че като те тотално спряха да ядат хляб, пък аз, защото пък те не ядат, аз пък спрях да правя, защото направиш един голям хляб, хвърлиш повече от половината от него, колко хляб мога да изям. Трябва да го ядеш 5 дни, 10 може. Той става захвърлен след толкова дена, или ще стане Но ти купуваш хляб винаги, но не си наши с хляба. Купувам франзела. Единственото хубавото, което е, тъй като всички останал хляб, в който и магазин да влезете, не струва, включително и от пекарните на било на Lidl, на Dunstore, на Dunes, няма значение на кой магазин. Единствено франзелите им се правят с бяло брашно. Останалите се правят с някакъв смес брашно и вкуса е коренно. Ти харесваше всъщност и полския хляб, обаче ми каза, че беше станал много скъп или нещо. 3 евро! Преди го купувах на 87 цента. А франзелата колко е? 80 цента, 400 грама. До преди 5 дена беше 75 франзелата, сега стана 80. Съвсем вече само нарастват цените. И картофи, например, това е нещо, което Злати и аз много обичаме. Обичам ги, картофите вече са на 3 евро килото, да се гледат работата. Злати винаги има картофи, може да се каже, че 99% от времето ти имаш картофи за ядене. По принцип имам, но напоследък съм спрял аз да купувам поради цената. Но ние не купуваме баш толкова често, защото Довас е тип ориз. Даже 90% от времето предпочита да яде ориз. Аз обичам картофи, но сама за нея само да купи картофи. Те последните бяха покълнали, аз ги яда 2 дена. И какво друго? Сигурно има и други продукти, които купуваме, но според сезон и така нататък, това са най-актуалните. И така, какво купувате вие тук за тези, които живеят в Ирландия? Това ни интересува. И откъде аз предполагам, че е доста подобно. Ако някой знае примерно хубави домати, къде купувате кои продукти? Изненада, бих искал да знам примерно за добри зеленчуци, къде бих могъл да намеря. Айде за краставици толкова много не ми пука, защото аз правя таратор. Там така и така слагаш вода в таратора. Не е голяма работа. Но ако имате да ни препоръчате места, в които знаете, че има по-добри, примерно зеленчуци, по-добри плодове, къде какво е по-добро, ще се радваме да чуем в коментарите. Знаем, че в българския магазин има хубави, обаче на сезон. Те не могат само през зимото, няма как. Надяваме се, че ви беше интересно също, както и предишните видеа. И ако имате каквито и да е въпроси, пишете отдолу и ще се радваме да отговорим. И до скоро виждане! До скоро! Чао!